Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в мой YouTube канал. Ето, че стана време да ви представя и най-интересните видеа, които съм правил до сега от България. Днеска имах възможността да посетя Стария град на Несебър, който е включен в световното наследство на ЮНЕСКО. Ако трябва да съм честен, малко съжалих, че до сега не съм посетил този красив български град, който така беше изпълнен с много хубава българска традиционна атмосфера. Много приятни са хората тук, много дружелюбни, наистина много ми хареса това място. Но първо може да се абонирате за канала ми Скамбанката, защото по този начин помагате много за развитието на каналът ми. Моята разходка в Стария град естествено започна от старата мелница. Още в началото на Стария град ще ви посрещне Несебърската мелница, емблематична за града и превърнала се в негов символ. Намира се на моста между старата и новата част на града. Но това място често е ветровито и именно за това тя е построена тук, за да може ветровете да задействат мелниците. В наши дни тя е напълно реставрирана. Основата е от камък, а самата мелница е изградена изцяло от дърво. В непосредствена близост ще видите и друг впечатляващ паметник – статуята на рибар, който държи кръст и гълъб. Тя е дел на скулптора Ставри Калинов и по негови думи символизира новия Ной в търсене на бетоновата земя. И може би гълъбът е намерил спасението именно на брега на прекрасния Несебър. По време на цялото си съществуване градът винаги е бил обграден от крепостни стени. Те са били изграждани през вековете с една единствена цел – да превърнат Несебър в защитен и недостъпен полуостров. Първите му обитатели, траките, започват строежа на тези стени през 8 век преди новата ера. След разпадането на Римската империя, средата на 5 век след Христа, новите римски владетели започват активна строителна дейност. Най-добрите запазени участъци от стените могат да бъдат видяни и днес в близост до градската порта. Когато влезете в сърцето на града, веднага вдясно ще откриете карта на Стария град. Това е мелницата, откъдето дойдохме. Ето тук беше статуята, а в момента ето тук, което е точно отсреща, това е археологическия музей, който е следващата ни спирка. Несебър е един от най-старите градове в Европа, основан преди повече от 3200 години в края на бронзовата епоха. По това време е бил населяван от траките, които му дали името Мелсамбрия, в превод градът на Мелса. Кръстен е на неговия основател Мелса. Мелсамбрия разполага с 2 пристанища. Любопитен факт е, че в района и до ден днес може да видим част от древните плавателни съдове. Архитектурно-историческият резерват Несебър се намира в Стария град и представлява полуостров дълъг около 850 метра и широк 350 метра. В мазето на историческия музей се помещава и малка колекция на много интересни икони. Иконите по принцип са взети от Бургаска област. Погледнете ги, много са старинни от преди 12, 13 до 15 век. Разхождайки се из Стария град, ще видите храмата Христос Пантократос, който за съжаление в момента не е отворен за посетители, но честно да ви кажа, този храм беше много красив и много интересен.
Храмът е построен през 13-14 век и има правоъгълна форма. Обявен е за архитектурно-строителен паметник на културата с национално значение. Той впечатлява с богатата си външна декорация. По цялата му дължина преминава пояс от високи вдлъбнати арки. Да съм си в България и да ни се взема да опитам баничка. И, охо! Така, това е дълга баница. Имаше различни видове, аз реших да се взема с сирене. Вкусна, хубава, мазна. Гледайте, мазничка, хрупкава, точно както трябва и българската баница. Когато сте в Несебър и имате повече време тук и искате да разгледате наистина всичките исторически обекти, съветвам ви да си вземете комбиниран билет, защото излиза доста по-евтино. Значи, може да не си купиш за всичките дестинации, за всичките забележителности. Аз, примерно, погледнете, избрал съм си за 1, 2, 3, 4. По принцип, цената само на музея, който посетих първия, беше 7 лева входа, а понеже жената ми предложи такъв тип билет да си взема, за 4 забележителности беше колко е? 18 лева на човек. Така че това доста може да ви спести от бюджета. Следващата ни спирка, това е катедралата Свети Йоан Кръстител. Наистина в този град има изключително много храмове и от старинни, по-старинни и някак са доста по-различни от тези, където са в другите градове. Наистина много ми хареса. Нека да влезем да видим какво има тук. В Несебър има един малък етнографски музей, в който се помещават различни народни носии от цяла България, както и на първия етаж има носии само от Бургаската област. В сърцето на Стария град се намира и етнографския музей. Ако сте почитатели на места, които ви връщат в миналото и ви помагат да се докоснете до бита на местните, това е мястото за вас. Той се помещава в къщата на москояни с типичната за късния период на възрожденската черноморска архитектура. Тук можете да разгледате изложбата "Носии и тъкани от Бургаска област". Имайте в предвид, че Бургаска област е един от най-богатите и разнообразни райони по отношение на народните тъкани и носии, които са свързани тук през вековете.
Вече стана и време за бира, защото тук е много горещо. Храмът Свети Стефан е включен в 100 национални обекта на България. Разбира се, когато сте тук, няма как да го пропуснете. Храмът, известен като Новата митрополия, е православна църква. Тя е един от 100 национални туристически обекта на България. Църквата е изградена в периода 11-13 век. През 16 век тя е удължавана на запад, а през 18 век е добавен притворът. Първоначално църквата е посветена на Богородица и по-късно е преименувана на Свети Стефан. Затова и тематично стенописите са свързани с живота на Божията майка. Изобразени са над 1000 фигури в 258 композиции. Сцените от чудесата на Христос са представени в цяла поредица според евангелските легенди. Особеностите на стила на изобразяване дават възможност да се разпознае ръката на тримата майстори. Двама са работили в източната част на наоса, а трети в западната. В началото на 18 век на източната стена на притвора е нарисувана сцената Страшния съд в традиционна за времето си иконография. Благодарение на добре съхранявания си архитектурен облик, иконостаса и преди всичко на високохудожествените си стенописи, църквата Свети Стефан е един от най-значимите паметници на българското културно наследство. Разхождайки се из Несебър, можете да видите останките от равновизантийските терми. Баните са построени през 6 век по време на управлението на византийския император Юстиан I Велик, а до края на 8 век са били използвани за основното си предназначение. Стените на термите са изградени от редуващи се каменни редове и тухлени пояси и са били облицовани с мрамор. В началото на 9 век баните са преустановени и били използвани за жилища и стопански нужди. Надявам се, приятели, това видео да ви е харесало и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, защото по този начин много помагате за разрастването на канала ми. Както ако видеото ви е харесало, също така може да го споделите с приятели, да го коментирате и да го харесате. Аз, ако трябва да съм честен, се влюбих в Несебър и чак не искам да си тръгвам. Съжалявам, че отделих само няколко часа за този град. Но това е добра причина да се върна отново тук. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата седмица, като в следващата седмица видеото ще бъде на тема какви са цените по Южното Черноморие. Обичам ви и до скоро!